Добре дошли в българско телевизионно предаване Зорница. Намираме се в Сандански, на гости при Димитър Стойков. Да. Мите, разкажи ни за твоите способности и как помагате на хората. Еми, аз съм земеделец и знам какво е да нямаш вода да си полиеш. Това е все едно, това е храната на едно растение. Има ли вода, навсякъде всичко се ражда. Слънце, въздух и вода и край. Може и в Балкана да я и става. Но няма ли вода, това е най-важно, водата. А има много хубави земи, които като има една поговорка, вода газим, жадни ходиме. Отдолу под земята вода минава примерно на 2-3 метра, а местото ти е сухо и не мога да изкараш нищо. И почнах да хода по полето и ме викат, викали са ме в неутралната зона на Гърция, тук в село Тополница, вкараха ме в неутралната зона. Там имат хората земи и не могат да ги поливат. Там ме чекаха цяла глутница хора от селото, защото беше се пофалил един от борсата. Вика, лък ще ти напълна колата, вика, с дин, без пари, но да ми кажеш за вода. И той се пофалил там на всички в селото и ме чека цяла сурия хора. И ме вкараха в неутралната зона, там ще устих паспорта на това. И гледам един човек, се готвя да полива с една помпа. И аз му казвам на хората, им казвам, кажете му да пусне капаците, аз да му кажа на колко метра е водата. И тия му викнаха отдалече, преди да идеме при него. Вика, пусни капаците, като дойме, вика, да види този човек, дали да покаже на колко метра е водата. Пуснаха капаците, аз отидах и казвам, на 4 метра ти е водата. И този човек вика, вие сте му казали. И тия хора викат, не сме му казали, ние, вика, а сега се уверихме, че познава. Вика, защото той за пръв път влиза тук, там не мога да влееш без... Отидах, казах им на тия хора и един човек беше наприл един бунар, некъде около 15 метра. И ми вика, ела да видиш, бунар нямам. 15 метра съм изкопал, сега да дойдеш да ми кажеш дали да продължавам или да спирам. Отидах аз и му викам още 2 метра и водата ще я изкараш. И човека да изкара. После един друг имаше оранжерия. На много хора аз, но пари не им взимам, защото все такива на селянин какво да му вземеш, голите цървули освен. Тоест, нямат пари хората. И гледам така да... И как го правите това? За какво ги използвате тези пръчки? Тези пръчки, даже ми удоволствие ми правят и да помогна на него. И в последствие аз и на мен съм си изкарвал вода. И на хора, и така. Доволен съм много, защото ем на мен си, помагаме ми на хората. А като имаш вода, ще си посадиш нещо, ще изкараш и караш на пазара. И така, и хората доволни, и аз доволен. Всеки може ли да се научи той това да го прави? Може всеки да се научи, който му само отгоре е това. Това си е дарба. Моите опитвах дъщери, имам две дъщери, дадах им пръчките, не могат. Имам зет, дадах и на него и той не може. Дадах на внука, той може. И сега, като ме види, дай пръчките, и аз мога, викам, добре, бе, ти ги дам. А той учи за архитект и на него ще му е полезно, защото в България няма такива закони. Значи, та вода под почва, навето минава отдолу. Ако се случи некъде да е на кръстопът и имаш легло и спиеш постоянно, значи тая енергия отдолу, това има триене. Тая вода като минава се получава едно триене под земята и фактически тая енергия постоянно те тормози, като лежиш на леглото, вечер ти спиш, обаче то неусетно те ликвидира, разбираш ли? Това е като една батерия сме ние хората. Върви, па накрая фалира. Така сме и хората. И за 5-6 години, ако се случи да в къщата да има отдолу, защото водите не минават в една посока, те са в различни посоки. Ако се случи точно под леглото ти да минават в две посоки вода и ти не знаеш, и като минават година от година и отиваш на ония свет. Скоро така един мой комшия там на един магазин, жена ми има магазин за дрехи, той има там други такова, той почина човек. И аз признах с пръчките и какво да видя, 2 метра отдолу, значи 2 крачки вода, водно течение. А бюрото му е било там и по цял ден си е гледал телевизия човек.
на 20 е бил спокоен и това неусетно. Даже наприх една грешка, аз казах на няколко човека, че ще умре. Предсказах му умирачката, а не е било хубаво да се казва това. И повече не казват на никой, защото и като умре, тия викат, викат ти позна. И ми викам, познах, що е такова. Познах, но с пумпала му познах, не с тия. Но пумпала греше, значи 80% пумпала преше, греши, но пръчките никога. Мога да се офана на бас, кой не верва, нека да ме издире, да дойде да пусне един маркуч вода, аз да не го виждам и да туря един кран. Едни сондьори се беха, отидаха на един мой приятел, му биха сонда 33 метра сонда в земята. И аз му казах, че няма вода, обаче той не ме послуша и те гледат да му вземат парите. Биха му сонда и не можаха да изкарат вода. И аз ги накарах, единия от сондьорите, диде и да пусне един черен маркуч, за да не виждам аз водата как минава и да пусне вътре в сондата. И го накарах 6 пъти ходи до чешмата. Викам, са отиваш по твое смотрение. Ако искаш да спираш, ако искаш да оставаш. Като дойш, аз ще ти кажа дали е спрена водата. 5 пъти оди до чешмата, бави се нарочно, идва. Викам, не си я спре, отивай да я спираш. И на 6-я път га спре и още не беше дошъл до мене. И му викам, е сега га спре. И он идва, фаща ми, стиска ми ръката, вика, разбрах, че познаваш. Пред всички там, пред колегите му, ме го призна. Ако някой не верва, нека дойде. Да каже, да ме пробва, ке му дам какво иска. Какво иска да това, че... Така че съм напълно убеден в тия пръчки. Вие как започнахте да се занимавате с това? Еми, просто имах желание. Всичко става с желание. И най-вече, че ми трябваше и вода по полето. Аз имам ниви на много места, обаче все са такива без вода. И за да мога да... Аз се занимавам с смокинови такова растения, а смокина без вода не може. Значи садиш ги и нема ли вода, тя загива и не става нищо. И поради това, че нема насекъде вода, аз почнах да си търся вода да мога да ги изкарам. Купал съм кладенци, купал и къде на много места съм изменил. Защото има много места, те са разпърчеросани, не е на едно и също место. И от един човек случайно видях и почнах и видях, че го мога. И почнах да ме викат и други и така. От един на друг, от останалостта не е в интернета, така. Той, някой като чуе, че аз мога, дойде, другия се пофали на другия и така. А преди колко време? Еми това е доста години вече. Това с пръчките е като все едно да си един футболист, как ставаш добър, първоначално си слаб, като всека една работа. Първоначално всека една работа е така. Докато я свикнеш, после ставаш факир. Аз съм факир са на пръчките. Това е положението. А с тези пръчки само вода ли може да познавате? Сега от един месец гледах едно предаване. Човек се учи от всекъде. Почнах да влизам в интернет. От 2 години работя в това и даже съжалявам много, че до сега не съм могъл да работя в интернет. И даже призовавам всички, дори и възрастни хора да са, да вземат да се учат да работят. Защото губят много. Те не знаят какво губят. Аз чудих на моите деца, като ги гледам, все в телефоните гледат, сега и аз станах същия. Всеки ден гледам клипове, разни работи и е много интересно. От интернет се научават доста работи. Но трябва да имаш желание. Всичко става с желание. И какво се научихте преди един месец? При един месец гледах една жена по интернет, не му изпуснава го по телевизията, обаче после го фанах в YouTube, там това предаване, бе го вкарали и изкарах го този клип, изгледах го и най-много ме интересуваше, като тя като говореше там за Ванга, мене това много не ми беше интересно, защото Ванга ми е кръстила и двете деца на мене, и двете дъщери са ми кръстени от нея, и аз лично съм го возил Ванга няколко пъти, и ми беше много близка Ванга. Аз съм на този свет, ако трябва да съм откровен и точен, аз трябва да съм по-благодарен на Ванга, отколкото на баща ми и майка ми. Ето, казвам го пред камерата. Как ви е помогнала Ванга?
Еми, ако не беше Ванга, моята жена ги изхвърляше децата в шестия месец. Първия път изхвърли едно дете, после две близнаци. И аз, понеже съм добър човек и правя услуги, и затова казвам, е тук да слушат всички, да се прави добро. Доброто винаги се връща с добро. Правиш ли лошо, чакай лошо. Да не чека някой, ако си мисли, че като направя лошо на някой, ки получи нещо хубаво, горчиво се лъже. Значи, аз работих в ДАПа. И бех шофьор. И помагах там на един човек. Винаги му помагах, без никакви корисни цели. Обаче в последствие разбрах, че той е близък с Ванга. Той беше бояджия и в ДАПа работеше, шиеше брезентите на колите, казва се Киро Филипчето. Значи, благодарение на него, понеже аз, ако е някой такъв човек, който е без съвест, като вижда, че жена му не ражда, ки го зарежи, ки си търси друга. Но аз дори и въобще да не родише жената, аз щех да си взема на чедо место дете, но нямаше да я изгона. Какво е виновна тя, че и не може да има деца? Това е много голяма глупост, някой дето го... Поне моите виждания. Трябва да си добър и честен, за да получаваш същото. Лош ли си, не чекай. Това си и така. Това никой не мога. Скараш ли се с някой, чекай да ти направи беля. А вие как помагате на хората с тези пръчки? До сега не съм отказал на никой. Който дойде при мене, само едно условие имам, като ме вземе от дома, да ме върне от дома. Взимаме с колата, откарваме, казвам му, връщаме и едно мерси и това е. Нищо повече не искам. Аз съм доволен и ми достава удоволствие, че съм помогнал на човека. Не съм като докторите, като си отвориш устата, само да ти погледне гърлото и ти вика дай 20 лева. Аз си изкарвам от друго место, аз си работя и си изкарвам пари. Не ми трябват тия пари да вземеш от болния. Това е нещо е... Ума ми не го побира. Аз никога не мога да го направя това. Ето, с чиста съвест го казвам, никога не мога да взема човек. Аз мога да му, сега на първо време, мога да кажа, че е болен. Ако не ми вярва, диде на видеозон да се проверя. А при мен става най-лесно. Аз мога днеска с пръчките целият град да мине, целият град ки прикарам и кой е болен, ки го пратя веднага в това. Додина, който не ми вярва, мога да го пратя веднага. Много бързо става с тях. Докато... И това всичко го правя, е така, и ми достава удоволствие за това нещо. А как подсказват пръчките, че някой е болен? Те се движат сами. Аз като ги хвана в ръцете, те са в моите ръце, обаче те се движат сами. Все едно някой ми ги движи. Ами веднага се движат. Значи... Сега ще ти кажа един интересен случай, скоро ми се случи. Един мой приятел има магазин. Дойде един, грабна 8 хляба, остави ги в буса, донесе други 8. И аз му викам на и си бега. Остава предишния ден, остава пресен. И аз му викам, Лъчко, дай да го проверя този хляб, сега викам, да видим защо не върви. Показах така пръчките над хляба и веднага ми се кръстосаха пръчките. Викам, Лъчко, защо не върви? Викам, този хляб, викам, пръчките се кръстосват. И той оттам отиде, взима един друг хляб, го слага на масата, вика, провери този хляб. Проверявам другия хляб, не се събират пръчките. Викам, той най-много ми върви. И аз оттам отивам в магазина на моята жена и на магазинърката викам, всяки ви проверя якетата. Якета такива дълги, с хубави яки, супер якета. Абе вика, идват хора, обличат ги, толкова хубаво им стоят, сваля го, вика, закачи го и бега, не върват. Обаче там са имали едно старо яке, от сигурно от 10 години там стои, което не е такова и го закачило и него да се продава. При тия лошите якета, при хубавите якета. И аз проверявам с пръчките и ми се кръстосаха. И отивам дома и на жената и викам, Танче, кръстосаха ми се пръчките на яки да ти. Вика, бе, там има едно яке, вика от много отдавна. Викам, мани го, пребери го в пробната. Пробери го в пробната,
не го дръж там, викам, защото и другите от него са таковат. Това е като един човек. Като го срещнеш, нищо лошо не ти е направил, обаче ти е нещо, ти става от него и гледаш да бегаш. Разбираш ли? Има такива хора. Без да ти е направил нищо, просто ти е така е и тая лоша енергия. Сега гледам по телевизията, такива има разни гледачи, такива баячи. Това всичко за пари го правят. За да може да се обадиш и да ти навъртат там пари и после да плащаш голями сметки и да после да ти кажат абе много е такова и като отвориш разпечатката там и виждаш откъде е. Значи обадил си се за помощ, а те те излъжат, че имаш магия. На мен аз един ме и едни цветя, тук в града беше дошъл един мой приятел, заминава за Америка. И вика, абе вика, тук има един гледач, вика, искам да видя, вика, дали ми е направено магия. Вика, мили, ма вика, трябва да купа букет. Викам, купи, иде от цветарския магазин, купи букет и отива да му гледа. И му вика, имаш магия. И аз, стана ми смешно, и викам, може ли и мен да ме провериш? Викам, може, влизай. И ти имаш, вика. Вика, ки я разваляме, викам, нека си стои. И си бегах. А диагноза давате ли с тези пръчки? Не, аз диагноза не давам, а посочвам проблема, където е в тялото на човека. Там, където ми се кръстосат върха на пръчките, там е проблема. Като почна отдолу нагоре и почнат ли да се събират пръчките, значи там е проблема. Диагнозата си я слага доктора. Много ви благодарим, Димитър, че споделихте с нас вашия опит и за това най-вече, че помагате на хората. И най-важното и пари не им взимам. Ако някой желая да се свържи с Димитър, може да позвани на изписания телефон.